Здравейте! Вердер срещу Аугсбург. Това е матча от програмата в петък от немската Бундеслига. Супер странни са матчовете на Вердер от началото на сезона, изпълнени с адски много голове. Вердер, ако изключим Байер Мюнхен, който е вкарал 17 попадения, Вердер е на второ място като реализиране на попадения с 12, но пък и защитата е на второ или трето място по допуснати голове 10. Просто голяди се мачовете на Вердер. Затова аз тук единица плюс под 3,5 гола в мача за 2,52 и мисля, че ще бъде успешна прогнозата.